Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Високо признание за самодейните колективи на Народно читалище Просвета село Марикостиново дойде за пореден път след тяхна изява. Сега от международната сцена в рамките на 11-тият световен фолклорен шампионат Световен фолк 2021 година, който се състоя в град Несебър. Мъжката певческа група и танцов състав Пиринска магия от село Марикостиново взеха златните медали в двата раздела – автентичен и обработен фолклор. Получиха също и голямата номинация за Гранд При – отличието на световни фолклорен шампионат, а в тази надпревара защитиха достойно бронз. Ами, самочувствието го имаме, но притеснението винаги си го има и то, защото сценичната тръпка сега има. Колкото и години да, колкото и стаж да имаш като танцор и като певец и така нататък, тръпката сега има. Говорили сме и с други хора и те така споделят с нас, че тръпката винаги сега има, но вече опита си показва вече на сцената, че сме свикнали с това нещо и това за нас е голямо признание за този фестивал, световен форум на фолклора и се гордеем с това нещо, с наше участие. Представихме си много добре, даже председател на журито вика, като слезнахме от сцената, дойде веднага при нас, а вика хора, настръхнах вика. Докато играеш да, да. Вика, настръхнах, вика, вие сте уникум, вика. Вие, вика, сте високо горе в небето. Господин Шканев, тези отличия и предходното, за което говорихме, се постигат след една тежка година пандемична, в която бяха преустановени и репетиции и всичко, но това, което гори в сърцето, в душата, се показва и на сцената. По-сладки ли са наградите, когато има по-голяма конкуренция? Ами винаги е по-сладко така, когато има голяма конкуренция. Значи това беха много състави и от чужбина, и от България. И ние на Гранд Прито се класирахме на трето место, взимахме бронзов медал на световния форум. И това е голямо постижение за нас. Наистина с много труд се постига това нещо. И желание на хората, на танцорите, въпреки пандемичната установка, въпреки големите горещини, ние събирахме, играхме. И спечелихме. Господин Тури Мацев, изстрадана или заслужена награда? Ми и двете, и изстрадана, и заслужена, защото, както и Жганев каза, ние въпреки жегите, въпреки някои забрани, някои такова, болни имаше от, от нашата група, даже не дойдоха с нас. И заслужено е, според мен е заслужено, да. В финансово отношение, как успявате да се справите, за да осъществите тези пътувания? Ми, този път, за това пътуване, общината откликна и ни подсигури целият превоз до там, което не е малко и съм много благодарен на кмета и на хората, които зависи там това. А иначе всичко друго си покриваме от собствени средства, в смисъл спане, изхранване и така. Читалището плати, само имаше едни такси за участие, около 100 лева беха и това е читалището за това пътуване специално. Иначе, доколко имаме възможности, поемаме разходи и за пътуване, и за нощувки и така. Вдигнахте сериозно летвата, включително и пред самите себе си, с тези големи награди от престижни форуми. Какво ви предстои, за какво се подготвяте, обогатявате ли репертуара? Ами сега, септември месец, почивка малко. Малко почивка. Мъжката група ще участва в Симитли на първия фестивал за мъжки групи и индивидуални изпълнения. Сега на 6 септември, ако нещо не стане, нали, да спрат всички такива мероприятия, това е за мъжката група, която предстои и евентуално на Малешел пее и танцува на Микрево. Валери Жганев и Георги Торимаце споделиха още, че представители на журито не са повярвали, че певците и танцорите от село Марикостиново са самодейци, а не професионалисти. Това е наистина голямо признание, още повече, че идва от преподаватели и изследователи в областта на фолклора, обобщиха с гордост Жганев и Торимацев. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.